Значи вече съм го подкарал, обаче съм мина доста време. Тук този съединител трябва да е по-опънато, отколкото обикновено. Тук е за оборотите, като то ниски и високи няма. Тук едни са и надясно, нали, нататъка. Затягаш, па насам развиваш. Така надясно, като въртиш на тази страна. Ей, дигаш оборотите. И е хубаво да са малко вдигнати, защото все пак е студено. Тук тия кабели как се използват, как се свързва свещта. Ето сега, примерно, аз съм ги изолирал и съм ги запоил. Тук от котвата, това е котва. Този кабел, той е консуматор. Някой казва, че може да се използва за 6 волта кружка, но не с нажежаема жичка, а с LED. Аз малко съм скептичен и не искам да си правя експерименти на моето веломоторче и няма да се сложи такова нещо. От тук излизат на 80 кубиковия случай син кабел към и черен, нали. Синия отива към синьото на това, черното отива към черното на това. И също от този пък кабел, нали, за стоп бутона, защото, нали, от тук го гасиш и те се свързват тук. Тоест, от тук излиза едно кръче с две букси, тук се включва и едната, която си избереш от този. Тук няма значение на къде се обърне това, така или така. Това няма значение. Докато тук има значение синьото към синьото, черното към черния кабел и в тях се свързват тези. Някой казват, ако даде на късо, какво ще стане? Няма какво да стане. Като даде на късо, двигателя угасва. Установих всъщност, че по този начин сега, примерно, само така в средата е спрям бензина. Тук пише OFF, обаче така бензин върви. Тук пише ON и така бензин върви. Тъй по средата тъй спира. Това е. И от тук махнах 3 звена. Как трябва да се сложи тук този нит? Този нит трябва да се сложи по посока на движението. В случая се върти, нали, нататъка. Ето нататъка трябва да бъде. За да може и като се движи да не се разкачи. И тук този фланец ми правеше проблеми, защото това беше много към спиците и съм сложил няколко парчета гума. Ето те могат да се видят. Ето като и той. На това. Тук те трябва да е опънато, не трябва да е много пък опънато. Той хубаво да е надолу. Той се затяга с 13-14 кубеши. Те са с десятка. Тук се фиксира и това е като цяло. Това е, приятели. Бъдете живи и здрави и знаете долу-горе как да си сглобите и вие.